Саши, я преброй на английски. Преброй ги на английски. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Леле, браво, бе! Абе, Саши, бе, откъде знаеш английски, бе? Маню го е научил. Маню ли? Да. One. Не бягай, бибуги. Айде, брои ги, мамо. 16 са. Браво. No. Две. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. 15 или 16 са? 1, 2, 3, 4, 5. Той на английски брои по-добре. 15 мисля, че са. Саши, дайте да ги преброим. Айде, тръгваме. Отиваме да закусваме. Добре. Айде, отиваме. Да папаме. Една снимка е тук пред цветенците. Може ли да ти направим? Това. Ето. Добре. Айде, ето го пред цветенците. Снимам за малко. Защото трябва да изпратим снимка на зайчето. Всъщност ние цветенца. Добре. Айде. Имаме войника. Къде има кошничка? Ето я, ето и кошничка. Ето и кошничката, вземи я там и застани с зайчето, да изпратим на зайчето с цветенцата снимка. Добре, отиваме се. Отиваме да папаме. Ура, браво! Да, искаме тук. Седни ето тук, за да направим, защото зайчето искало да му изпратят снимка. Седни, зайче. Сашик, айде. Приброй на български чецата, мамо. Едно. А ти, я се обърни да видим. Бъде сега да ти направи една снимичица. Айде, и то. Добре.